Ще си сменя свичера, защото съм всяка седмица с едно и също. Нека го сменям туалета пак. Нали идвам след 7 секунди? Б. Ето, вече съм зелен, не излезе. Какво ти кажа? Да си по диската. И чупихме колелото. Много звярко с привъртенето и... Авария. Какво да правиш? Сега се чакам таксито. Шефката сигурно вече е взела колата. Ама може и нарочно да се бави, че вчера малко я ядосах. И тя мене, но виж, аз пак се обичам. Ай, чакаме се. Без нея не мога. И ето го, таксито пристига. СВ 6044. Какво да правиш? Тук сега дано ми отключат. Ето тук отваряме, разбира се няма място, както винаги. Все едно бардак. Ето шефката е тук вече, здравейте. Здравейте. Хладно е го моста. Ако ви покажа снимката в Google, ще ви падне шапката, а тук направо ми падна мозъка от студ обаче. А това е запознай се с гръм. Това е фотошоп в днешно време. Организирана култура малко. Къде се скрива? Пикира доматите. Какво правиш? Съде, кресон. Какво правиш? Какво викаш? Ами казвам ти колко неща съм сготвила днес. Палачинки, салата, соленки, кримца, картофи, батат, пилешки шишчета. Още сигурно има неща, да не се сещам. И се не си гладен.